Аз съм отец Кръстин, изпълняващ длъжността игумен на Урвичката света обител Свети Николай Летни. Надяваме се ежеседмично тук да идват хора, които да се молят и да се трудят заедно, а вече в определени, добре обявени и организирани по-добре дни да има повече хора, които да се събират. Тоест, всеки, който има желание, може да сподели и да се обърне към нас и да дойде по всяко време, след предварително отговор. Той е част от един комплекс от 14 манастира, които са съществували в средновековието и по това време са ги наричали Софийската Мала Света гора. Явно това е било от най-централните духовни места по това време. И ние сега имаме усета, че в днешните времена тази манастирска мрежа може да изиграе ключово важна роля поради факта, че живеем във времена, които са отново предизвикателни и трудни и уповавайки се на вярата, може да намерим повече сили в себе си и повече поводи за единение с другите. Това трябва да бъде едно място, което отново да събуди желание хората от Панчарево, от околностите му и техните приятели да бъдат събрани. Много бих искала това място да се да заживее с един нов живот, да се напълни с деца, с много млади хора, с семейства, които да градят нещо заедно тук. И тук да направим едно футболно игрище зад от стеня храма. И да си вземем батут.